До края на месеца вакцинирането срещу COVID-19 у нас ще започне. В Великобритания първите ваксини ще бъдат поставени още във вторник. Според експертите, с помощта на ваксините, светът може да се върне към нормалния си ритъм през 2022 година. Подробностите след малко и още в посвета и у нас. Отстъпва ли COVID-19? В София за 14 дена имаме едно намаляване около 20-25% на случаите, което е много добре. Разпространението се забавя в резултат на по-строгите мерки, обяви пред БНТ професор Тодор Кантарджиев. Парламентарни избори в Румъния по време на пандемия. 18 милиона души имат право на глас. Какви са очакванията? Три социални дома за хора с интелектуални затруднения ще бъдат закрити заради обвинения за насилие там. Темата след новините. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в неделя, 6 декември. Аз съм Даниил Михайлов. Добра новина на Николден. Коронавирусът у нас започва да отстъпва. Разпространението, макар и леко, се забавя в резултат на по-строгите мерки. Това отчете директорът на Националния център по заразни и паразитни болести. В предаването денят започва с Георги Любенов. Професор Кантарджиев обясни, че така нареченото репродуктивно число на заразата намалява. Ако преди 14 дни 10 човека са заразявали 20 и повече, сега 10 заразяват между 7 и 9 души. За разпространението и ваксинирането с подробно включваме Цанка Николова. Здравей! Добър вечер! Днес председателя на Националния вакцинационен щаб, професор Красимир Гигов, заяви, че ползите от вакцинирането ще бъдат повече от рисковете. В предаването неделя 150 по БНР той заяви още, че се очаква ваксините да пристигнат у нас в края на декември месец и веднага след това ще започне поставянето им на приоритетните групи. Гигов коментира още, че при общо практикуващите лекари вече се изготвят списъци с имена на пациенти, които желаят да се им имунизират срещу COVID-19. По-строгите мерки вече дават резултат. В София за 14 дена имаме едно намаляване около 20-25% на случаите, което е много добре. Премиерът Борисов призова хората да спазват карантинните мерки. Виждате, вече започнаха да падат броя на заразени, намалява натиска върху леглата в болниците. Експертите се надяват положителната тенденция да се запази. Нещата, ако върват добре, до 20 декември вече ще сме наясно дали ще бъде възможно поне да се събират две семейства или три семейства. В момента се разработват три групи ваксини срещу COVID-19. РНК-овите ваксини, ваксини, които са с вектор, друг вирус трябва да го вкара в организма ти, тези ваксини не са подходящи за хората с имунен дефицит, автоимунни заболявания, онкологично болните. И третата група, това са ваксини. Те са за хора, които са в имунен дефицит. Ваксините не са опасни, обясни Кантарджиев. Имаме един уникален шанс с тая ваксина да се увеличи броя на хората, които имат защита срещу този вирус, за да не мътнеме тези маски и да може да се видиме с приятели и спокойно да контактуваме с останалите хора. Кантарджиев обясни защо в плана за вакцинация служителите на ферми за норки са преди възрастните хора. Вируса, минавайки през норка, може да се промени. У нас имаме една малка и една по-малка ферма за норки. И там като работят 50 души, айде да ги вакцинираме, за да ни е мир на главата, да не тръгне от България някой мутирал вирус. Все още не е ясно колко дълготраен имунитет може да създаде ваксината срещу COVID-19.
Обичайно в неделя цифрите са по-ниски. 2037 са новите случаи на коронавирус при направени 5986 PCR теста. Така 34 от изследваните са заразени и се наблюдава лек спад в сравнение с предишните дни. Излекуваните са близо 1000, а починалите 79. Цанка Николова за предстоящото вакциниране и за ситуацията днес. Благодарим ти. В Сливан започна кампания за кръводаряване с цел извличане на плазма за лечение на COVID-19. Задължителното условие е кръводарителите да са преболедували коронавирусната инфекция, да представят резултат от PCR тест и да са минали 40 дни от установяване на заразата при тях. Дарената кръв се изпраща в Стара Загора, където се извлича плазмата. Още от кореспондента ни Румяна Стефанова. След обявяването на кампанията за кръводаряване в Сливан, броят на желаящите да дарят кръв за извличане на плазма се увеличава. Галя Александрова е една от първите, които се отзовават на призива. За първи път дарява кръв. Като човек, който премина през COVID и който имаше късмет да премине в по-лека форма, без осложнения, човек и какво се случва всеки ден, умират хора, бих искала да помогна. Процедурата по определяне на кръвна група и попълване на документи преди кръводаряването отнема около 25 минути. Това обаче не отказва решилите да помогнат. Редовно дарявам кръв. В случая дарявам кръв, защото един приятел има нужда. Самото изписване от болницата и след като обявиха, че може да се кръводарява, имах нагласие да кръводарявам и в случая след поканата пък се отзовах веднага. Дарената кръв в Сливенската болница се изпраща в районния център в Стара Загора за извличане на плазмата, която се връща за нуждите на пациентите в областта. Дарителите трябва да отговарят на стандартните условия за кръводаряване. Има и други изисквания. Задължително да имат PCR тест. PCR-а съответно трябва да е документиран и да бъде положителен. 40 дни трябва да са изминали от PCR-а, положителния, и съответно да нямат никаква клиника, да не приемат никакви лекарства. От болницата отчитат висок брой желаещи да даряват кръв и уточняват, че от един кръводарител се извлича плазма за един пациент с COVID. Преобладаващо за даряване на кръв се отзовават преболедували, които искат да помогнат на свой близък. Кръводаряването в Сливен за извличане на плазма за лечение на COVID се извършва само в определени дни и с предварително записан час. За пари в пандемията работодателите приемат като облекчение решението на НАП да се приспадат като разход средствата, вложени в тестове за COVID-19. Така фирмите вече имат по-голям стимул да изследват служителите си за коронавирус, коментираха от Националната агенция за приходите. Повече подробности сега от репортера ни Николай Решинов. Здравейте! На официалния интернет сайт на приходната агенция вече са публикувани указанията за това как и с какви документи ще се отчитат като разход средствата, вложени в тестовете за COVID-19. От бизнеса приемат с доза облекчение мярката, защото разходите за изследване на служителите са наистина огромни, особено във втората вълна на епидемията у нас. При първата фаза през пролета финансовата тежест за тестовете бе изцяло върху работодателите, а в някои случаи върху самите работници. Работихме с колегата Златин Бояджиев. Признаването на тестването за COVID-19 от държавата за разход е добра стъпка в правилната посока, смятат работодателите, защото така ще се намали тежестта върху бизнеса. Със сигурност това е едно улеснение за работодателите и много голям разход. Примерно при първата вълна наш цех в град Кричим, където са 80 служителя, се наложи ние доброволно да ги тестваме и това бяха 10 000 лева, които не се признаха като разход. От Националната агенция за приходите са взели решението за признаване на тестовете за разход, защото в Кодекса на труда, Законът за здравето и редица наредби, работодателите са задължени да осигурят безопасни условия на труд. Още повече, че член 11 от Закона за корпоративното подоходно облагане е категоричен, че когато фирмите са задължени с нормативен акт да направят разходи, то върху тях не трябва да има налог. Тези PCR разходи се приемат, че нормативния акт е задължителен, за да осигури той безопасните условия на труд, и тези разходи ще бъдат признати за данъчните цели. Естествено, трябва да бъдат документирани с първичен счетоводен документ. За разход ще бъдат признавани антигенните тестове, съобщиха още от НАП. Проверки на фирмите ще се правят обаче, ако тестовете са несъразмеримо много спрямо персонала и се правят прекалено често.
Във Великобритания вакцинацията срещу COVID-19 трябва да започне във вторник. При изключителни мерки за сигурност ваксините бяха доставени от Белгия. Как се организира студената верига за транспортиране на ваксините, разказва Биляна Бонева. Студената верига за транспортиране на ваксините се оказа най-голямото предизвикателство в доставките на препарата. От белгийския завод ваксините потаглят в хладилни кутии. Във фармацията подобни контейнери се използват отдавна, но сега търсенето им е огромно. Да се произведат над 10 000 контейнера определено е голямо предизвикателство. Работим на пълни обороти, 7 дни в седмицата по 24 часа. Следващият етап от студената верига е право за хладилни камиони или самолети. Летището във Франкфурт, най-големият въздушен европейски център за транспорт на лекарства, вече има разработен план за COVID-ваксините. Това е предизвикателство, с което не сме се сблъсквали. Трябваше да проучим всеки етап, за да прогнозираме евентуални проблеми, да имаме план Б, ако план А се провали. В Великобритания складовете, където се съхраняват ваксините, се пазят в пълна тайна. В страната е създадена мрежа от 50 болници, където ще се извършва вакцинацията. Според Международната коалиция за иновации в областта на епидемичната готовност, ваксините разделят още по-рязко богатите от бедните държави. Наблюдаваме как богатата част от света се опитва да си набави ваксина, а нищо не се случва в развиващите се държави. Според комисията, ако вакцинацията е ефективна и обхвана равномерно всички райони, светът може да се върне към нормалния си ритъм през 2022. Парламентарни избори в Румъния по време на пандемия. 18 милиона души в северната ни съседка имат право на глас. Очакванията са управляващата национално-либерална партия да спечели най-много гласове. Дали обаче те ще бъдат достатъчни за формиране на бъдещото управление и какви изненади можем да очакваме след затварянето на изборните бюра тази вечер? Въпрос към Стилиан Даянов, който следи изборите в Букурещ. Добър вечер! Добър вечер. Един час преди затварянето на урните в Румъния, все още не е съвсем ясно коя политическа сила ще събере най-много гласове. Национал-либералната и социал-демократическата партия се движат много близо една до друга в различните неофициални екзит полове с по около 30% от гласовете. Въпросът коя от двете ще бъде малко преди другата, обаче съвсем не е най-важният днес. Решаващо е какво ще е разпределението при по-малките партии и най-вече кои ще са партиите, които ще преодолеят избирателния праг. От това ще зависи какви мнозинства ще могат да бъдат направени в следващия парламент и съответно съставът на бъдещото правителство. Заявеното желание на президента Йоханис е да даде нов мандат на сегашния премиер Людовик Орбан от Национал-либералната партия, която да направи правителство заедно с алианса между Съюза Спасете Румъния и Плюс. Вече изглежда все по-ясно обаче, че национал-либералите и Спасете Румъния няма да имат мнозинство сами и ще трябва да разчитат на съюзници. От тук и значимостта на позицията на ПМП, партията основана от бившия президент Басеско, и на УДМР, партията на унгарското малцинство, която също като национално-либералната партия са част от Европейската народна партия. От другата страна на политическия спектър, социал-демократите, макар и в предизборните прогнози да бяха без шансове за мнозинство, разчитат на евентуална подкрепа от партията Първа Румъния на бившия премиер Понта, както и на възможното, непредвидено от никого до днес, влизане в парламента на крайно дясната консервативна аура. Ето какво казаха председателите на двете най-големи партии в Румъния по време на изборния ден. Гласувах за динамична, модерна и сигурна Румъния. Гласувах за страна, уважавана на световно ниво. Гласувах за качествени реформи, за ясно евроатлантическо сътрудничество и план за развитие, осигуряващ успеха, който страната заслужава. Гласувах за тези, които се нуждаят от пенсии, надбавки и отворени училища, но гласувах и против некомпетентността и бездействието. Гласувах за румънските производители и за националните компании. Призовавам повече румънци да дойдат в избирателните секции. Това е много важен момент за следващите 4 години. Днешните парламентарни избори в Румъния най-вероятно ще счупят рекорда за най-слаба активност през последните 30 години. От 86% през 1990, 65% през 2000 и 39% през 2016. Активността днес вероятно ще е около 33%. В 19 часа бяха гласували едва 29,8% или 7% по-малко в сравнение с преди 4 години. Причината, разбира се, е най-вероятно
вече пандемията, но не е за подценяване и повсеместната политическа апатия. В този контекст печеливши са партиите с твърди електорални ядра, както и някои по-малки партии, които могат да прескочат прага с малко гласове. Дори все пак да излезе начело, Национално-либералната партия ще има разочароващ за самата нея и амбициите й за съставяне на силно правителство резултат. Партията, която само до преди година се котираше на около 45% от гласовете, изгуби една трета от електората си за една година на власт в трудна икономическа и епидемиологична обстановка и сега ще трябва да направим множество компромиси, за да може да осигурим мнозинство за евентуален бъдещ кабинет. Благодарим ти, Стилиан Даянов, за изборите в Румъния днес. Преговорите за търговско споразумение между Великобритания и Европейския съюз бяха възобновени днес в Брюксел. Главният преговарящ на Европейския съюз Мишел Барние ще информира утре рано сутринта посланиците на европейските страни за резултатите. След разговора си с нощи по телефона, утре вечер се очаква Урсула фон дер Лайен и Борис Джонсън отново да обсъдят ситуацията. Ще има ли търговско споразумение в последния момент? Подробности от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Повече от час разговаряха с нощи по телефона Урсула фон дер Лайен и Борис Джонсън. Преди това, след седмица на интензивни преговори, Мишел Барние се върна от Лондон без споразумение. Фон дер Лайен обобщи, че напредък е постигнат, но остават и нерешени въпроси. Двамата с Джонсън дадоха инструкции усилията за постигане на сделка да продължат. Остават съществени различия по три основни въпроса – лоялната конкуренция, разрешаването на спорове и риболова. И двете преговарящи страни подчертахме, че споразумение не е възможно, ако тези въпроси не бъдат решени. Британският преговарящ Дейвид Фрост пристигна този следобед в Брюксел и каза, че е готов да работи сериозно за сделка. Барние беше по-лаконичен. Ще видим дали има път напред, написа той в Твитър. Утре рано сутринта европейският главен преговарящ ще трябва да докладва на посланниците на страните членки дали е възможно търговско споразумение в оставащите малко повече от 3 седмици. На 31 декември изтича преходният период и Великобритания окончателно напуска Съюза. Ако има споразумение, то ще трябва бързо да бъде одобрено и от Европейския парламент, и от държавите членки. Европейските лидери могат да направят това в четвъртък или петък, когато пристигат в Брюксел на последната си за тази година редовна среща на върха. Европейският парламент е готов да заседава извънредно между Коледа и Нова година, за да одобри споразумението. За пореден път днес в ефира на БНТ, ако министърът Емил Димитров предупреди за задаваща се водна криза в Бургас, в денят започва с Георги Любенов. Той обясни, че единственото решение е свързването на язовирите Порой и Ахелой. За да стане това обаче се чака заповед на областния управител на Бургас за обявяването на извънредно положение в региона. Тези две села, между Порой и тръбопровода, между Ахелой и тръбопровода, понеже са в две различни, ако беше една селищна система, кмета щеше да издаде заповед. Понеже са две, трябва областния, за да може веднага да започне строителството. Искам най-хубавите помпи, най-хубавите тръби. Ние в момента даваме на Бургас един резервуар 60 милиона. От въздух, от Бога, който следващите 100 години ще го ползват. Бургас няма повърхностни води, няма резервно за водоснабдяване. Аз не строя. Строи ВИК холдинга. Аз съм казал какво трябва да стане, Министерски съвет го одобрило. Един лев няма да харча аз, една поръчка няма да обявявам аз. Но тук ситуацията е такава. Трябва да го започнем веднага, не можем ли да го провалим? Тази сутрин беше пуснат за движение ремонтираният участък от Младост до Горубляне от Южната дъга на околовръстния път в София. Движението по близо 2-километровия участък е с временна организация, временна маркировка, а довършителните работи ще продължат и през следващата година. Отсечката беше пусната с цел да се улесни пътуването през зимата и да се повиши безопасността. Последният износващ асфалтов пласт по трасето ще бъде поставен през пролетта. Директното трасе е пуснато без износващия пласт асфалт. Поради технически причини и климатичните условия, износващия пласт ще бъде положен през пролетта на следващата година при благоприятни метеорологични условия. Разширението на 6 км от околовръстния път на София, който от двулентов се реконструира в 6 лентов, започна през октомври миналата година и е на стойност близо 143 милиона лева. Срокът за завършване на проекта е до края на 2021 година, но се очаква да приключи по-рано.
Движението по реконструирания участък от Младост до Горубляне е пуснато, но довършителните работи продължават. Затова шофьорите трябва да карат внимателно в този участък и да следват пътните знаци. Премиерът Борисов инспектира новата отсечка и разговаря с работниците на място. Поздрави ги за Николден. Обяви, че в понеделник ще започне процедура за изпълнител на пътя Велико Търново-Русе, който заедно с завършването на магистрала Хемус ще даде сериозен тласък за икономиката на Северна България. Значи като има Русе Велико Търново, там да се вършат с Хемус, поискат Варна, искат Русе, искат София, това направим за населени места, да не карат продукти. Борисов обяви, че веднага след като приключи разширението на Южната дъга на Софийския околовръстен път, ще започне работата по последния неремонтиран участък между булевард Цар Борис III и Западната дъга. Увеличават се полицейските екипи, които следят за спазване на мерките в Пловдив. След като опашки се извиха пред магазин за подаръци, вътре клиенти се струпаха на касите, от областния кризисен щаб предупредиха за по-строги мерки и санкции. Единственото съоръжение, което в момента позволява събиране на повече хора, е откритата ледена парзалка в града, още от репортера ми Димитър Димитров. Добър вечер от откритата ледена парзалка на Пловдив. На тези 2000 квадратни метра, които виждате зад мен, могат да сложат канките не повече от 50% от обичайно позволените хора, т.е. приблизително 400 човека. И те могат да се парзалят без предпазни маски. Защитните средства са необходими само когато се ползва площадката за преобуване. Там има и служители, които следят както за маските, така и за ползването на дезинфектанти. Засилени проверки има и в магазините, за да се предотврати струпването на хора. За мерките и контрола на открито и закрито в Пловдив разказваме в следващото видео. Канките са голямата зимна емоция за Красимира Папокчиева. И вече 5 години момичето чака с нетърпение времето, когато ледения ринг му дава възможност да спортува. Много свободно се чувствам, когато карам. Това е най-голямата ми страст. В условията на COVID-пандемия обаче на парзалката има ограничения, които изискват допълнително внимание и съобразителност. Осигурени са дезинфектанти, следи се за дистанция, макар гарантирането и да е трудна задача. Кънките, когато се връщат, когато се съберат, те се дезинфекцират в фургона с озон. Ледената парзалка в Пловдив остана сред малкото в работещ режим, въпреки ограниченията, защото е достатъчно голяма и движението не позволява струпване и контакт, твърдят от институциите. Аз мисля, че сме взели предостатъчно мерки при безопасността. В магазините обаче се стигна до непредвидени ситуации. След като снимки от опашките в голям хипермаркет за детски играчки и коледна украса обиколиха социалните мрежи, днес от областния кризисен щаб в Пловдив разпоредиха масови проверки. Полицейско присъствие има. Вътре също казваха да се спазва дистанция. Да, казваха постоянно. Няма много хора, ама и чак толкова и дистанция не се спазва, така честно. Сигналите за нарушения станаха повод да бъде решено всеки делничен ден след 17 часа и целодневно в събота и неделя полицейски екипи да дежурят пред входовете на големите магазини. Смятате ли, че присъствието на полиция така респектира хората и управителите на магазините? Смятам, да. От областния кризисен щаб са категорични, че засилените проверки ще продължат. На магазините нарушители ще бъдат налагани актове и глоби, а при повторно нарушение на разпоредбите ще се затварят търговски обекти. Николден е празник на моряците, рибарите и банкерите. Честит имен ден на всички. На 6 декември празнува и Бургас. Как морският град отбелязва празника в условията на пандемия, ще разберем от Давид Сукнаров. Здравей, честит празник! Добър вечер от коледното градче в центъра на Бургас и може би това е мястото, където най-силно се усеща празничният дух на днешният Николден в Бургас. Именно днес на празникът се включват и коледните светлини из целият град. За съжаление, заради епидемиологичната обстановка всички масови прояви бяха отменени, но за сметка на това все пак събитие за Николден имаше, макар и под онлайн форма. А на днешният празник бяха и изненадани с рибен курбан всички медици на първа линия в бургаските болници, които и днес дават дежурства в COVID-отделенията. Повече за благотворителната акция, както и за това как премина днешният Николден в Бургас, вижте в репортажа. Живи и здрави! Всички хора са щастливи!
празненството е в душите ни, така че не ни липсва изобщо на нашето семейство. Празникът започна в храма Свети Свети Кирил и Методий със света литургия с пожелание Свети Николай Чудотворец да закриля града и неговите жители. По-късно беше осветена обредната трапеза, на която задължително присъства риба и постни ястия. Има царевица, има боб, има постни сърми. Слагат се, за да може както набъбва бобът, така да набъбват благините и добрините в дома и семейството. Имаме ли здраве, ние може да постигнем всичко. Бургазли сме трудолюбиви хора, упорити хора. Днешният празник е малко по-различен. Няма е тази тържественост, няма ги всички тези тържествени ритуали, които съпътстваха винаги празника на Бургасите. Цяла нощ готвачите от остров Света Анастасия край Бургас приготвяха 3000 порции риба и рибена чорба, с които зарадваха днес медиците на първа линия. Затова за нас е мил жест в този ден, че някой мисли, нали, в името на общината за болните ни пациенти, също така и за персонала, който е единонощно тук. Желая от все сърце здраве на абсолютно всички. Ще приборим този вирус, така или иначе. Голямата атракция на празника днес беше спираща дъха водна демонстрация на морска гара. Да, определено е нещо запомнящо се, особено за най-малките. Е впечатляващо. Удоволствие ще наблюдаваме. Вече празник на всички бургазли. Онлайн протече и празничният Никулденски концерт в Бургас. Грайна, коледната елха и във Варна. По традиция всяка година запалването на светлините е на връх Николден. Заради пандемията тази година нямаше празнична програма, но традиционната заря огря небето. За повече настроение в тази особена година варненци посрещат коледните празници с още по-пишна украса. Близо 600 снежинки, звезди и камбанки, както и над 43 000 метра светещи гирлянди украсяват града. Тази година в централната част на Варна грейна и нова сфера с разноцветни светлини. По традиция на площад Независимост отново бяха поставени фигурата на дядо Коледа и влакчето с подаръци. Предаването за култура на БНТ навършва 10 години. Култура БГ се излъчва за първи път на 6 декември 2010 година и единствено за сега в телевизионния ефир. Предаването се превърна в събирателен образ на културния живот в страната ни и място за дискусии по важните теми с акцент култура. Добро утро! Денят започва с култура. Аз съм Александра Гизелева. Много се радвам, че тук в студиото вече е Андрей Захариев. Добро утро, Андрей! Здравей, Шани! И аз се радвам, че съм в студиото, моля. Почна предаването. Да, знам. Почна предаването. За да има предаване всеки ден, са нужни хора. Не много, но достатъчно, които виждат и предвиждат случките на културната сцена. Нужни са артисти, които влизат в роля всеки ден и не на последно място сцена, където пиесата се играе. С тази метафора започваме всеки ден и се стараем вие, нашите зрители, да ни видите и чуете. Такава беше идеята на Севда Шишманова, която даде зелена улица на предаването преди десетилетие. Когато погледнем назад, изникват въпросите, които първо трябва да зададем на себе си, след това да отговорим на нашите зрители и после да продължим напред. През изминалите години сме били откровени, старали сме се да бъдем различни, да погледнем многопластово, за да създадем на екрана усещането за истинност, творческо откровение и поглед напред. Честит юбилей, колеги! За друга годишнина доайенът на българската телевизия Милен Гетов навършва 95 години. С българската национална телевизия го свързват дълги години отдаденост и знакови филми и предавания. В него чест този уикенд БНТ излъчва двете части на един от най-емблематичните му филми «Умирай само в крайен случай». Тази вечер 5 минути преди полунощ започва втората серия на филма. Човек на 2 века и 3 строя, така се определя самият Милен Гетов. На 19 вече е военен кореспондент, после превзема печатните медии, но любовта към режисурата казва думата си. От 1968 година работи в БНТ като журналист, драматург, главен режисьор и художествен ръководител. Милен Гетов прави първия документален филм за Гунди и Котков.
Големият успех идва с филмите по романите на Богомил Райнов. Един наивник на средна възраст, реквием за една мръсница, умирай само в крайен случай, тайфуни с нежни имена. Екранните истории събират рекорден брой зрители, а в тях играят звезди като Коста Цонев, Аня Пенчева, Йосиф Сърчаджиев. Години по-късно се ражда предаването «Минаха години» и заедно с Драган Тенев го приемат като мисия. Милен Гетов е носител на голямата награда на Съюза на журналистите, а преди дни беше удостоен със специална президентска грамота за цялостен принос. Автор на над 1000 телевизионни филми, постановки и предавания, Милен Гетов следи внимателно БНТ, която остава голямата му любов, и казва, че най-важни за обществената телевизия са професионализмът и обективността. Капсула с проби от астероид успешно се приземи в австралийската пустиня. Извънземният материал е взет от повърхността на астероида Рюгу от японската сонда Хаябуса 2. Събраните проби са на 4,6 милиарда години. Учените се надяват, че с тяхна помощ ще бъдат открити много отговори за Слънчевата система, както и за живота на Земята. Астероидът Рюгу е с диаметър 900 метра. Той пресича орбитите на Земята и Марс. Три от социалните домове за хора с умствена изостаналост ще бъдат закрити до месеци след доклада на Комисията срещу изтезанията към Съвета на Европа. И трите са крайно изолирани в пограничните райони на страната. Това е една от причините за липсата на квалифицирана помощ, което в крайна сметка води до насилие. Екип на БНТ успя да влезе в един от домовете. Какво става там? Анализ след новините. А синоптиците предупреждават за проливни дъждове и много силен вятър утре. Подробности в прогнозата с Павлета Тързийска след малко. Още новини търсете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава празнична вечер! Довиждане!